Господи, слава да бъде на името Ти, Отче святи и праведни, благодарим Ти за Твоята милост към нас, грешните човеци, благодарим Ти за Твоя толкова голяма любов, че даде Твоя единороден Син, та всички, които вярват в Него, да не погинат, но да имаме вечен живот. Благодарим Ти, Господи, за Това обещание, за Твоята любов, Божествена. Помогни ни ние да живееме в любов към Бога и брата човек и да не се отклоняваме от този път. Молим Ти, Господи, да ни помагаш да разбираме Словото Ти, не само да го четем и разбираме, но и да го изпълняваме, за да имаме добър успех, както това предупреди Исус Навин. Помогни ни да се държиме за вечния живот, за духовните неща, а всичко останало ни от опит, знаем, че Ти ни го прибавяш и то в изобилие. Благодарим Ти, Господи, Ти си казал, където двама и трима събрани в Твоето име и Ти ще бъдеш между нас с Твоя дух и затова Те молим и сега ни благослови и ни помилуй и ни подари благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за изпълнение и нека между нас, Господи, да бъде Твоя мир и Твоята благодат, слава да бъде на името Ти и наистина да се обичаме като сродници, защото сме сродници и сирове и дъщери на един всемогъщ Бог, слава да бъде на името Ти. Молим Те за ония, които страдат в момента, които са на болнични легла, вдигни ги, помогни им. Господи, на ония, които са се отклонили от верния път, да се върнат обратно в пътя на любовта и истината. Слава да бъде на името Ти. Благослови и малки, и големи. Ето говорим за патриарти, за митрополити и те имат нужда от спасение, да не ви достигналия предел на славата, да ги подхлъзне и те да загубят вечния живот и каква полза от славата. Господи, благослови свещеници, пастири, дякони, монаси, молим Те за всички Твои люди и за всички Твои служители, малки и големи. Благословено да бъде името Ти, милост за нашите родственици и роднините ни. Привличай ги към себе си, Господи, прибавяй ги към спасяващите се и помагай на всички ония Твои люди, които викат към Тебе за помощ. Благословено да бъде името Ти. Сега Те молим за брат Васил и цари го. Благодарим Ти, че половината от тумора се е стопил. Продължавай да го стопяваш, да изчезне цели. Алелуя! И да го видиме между нас укрепен. Благодарим Ти, че му даваш вече да се храни и е започнал да наддава килограмите. Благодарим Ти и за Руми, за това подобрение, за това, което лекарите твърдят, че нещата се подобряват, тя е по-добре. Благодарим Ти за Господи, за Валентина. Благодарим Ти за Пламен, за Нева. И цели ги, макар че не се обаждат. Благодарим Ти и за Мартин и цели краката му, за да го видим и него между нас. Благодарим Ти за всички други люди, за които се молим, и за Димитър Ярчев, укрепи зрението му, устата му, кука най-цери. Молим Ти сега за бащата на брат Иво, Господи, укрепи здравето, силите му. Амин. Съвършено здраве му дай и церение, молим Ти за брат Тодор и за неговата дъщеря. Пази и помагай, Господи, да Те познае, да наследи вечния живот. Ние вярваме, че молитвите на баба и на баща и са пред Тебе. Благодари Владимир, Господи, моля Те и за сестра Верка и за Симеон. Разумявай го, благославяй го. Милост, Господи, и за родителите на Владо, Кирил, Елена и брат му Кирил. Благослови брат Георги, благослови брат Росен, благослови брат Ясен.
Моля ти за Росен, Господи, промисли той, желая да се намери другарка в живота, да се ожени. Помогни му, Господи, и слава да бъде на името ти, милост за сестра Поли и целия и дом, майка и баща и брати, племенники, благословия със всякакви духовни и материални благословения. Молим те за брат Панчо и неговия дом, за брат Христо, пази го. Моля те да ги пазиш да не се отклонят нито наляво, нито надясно. Слава да бъде името ти. Алилуя, слава тебе, Господи. Благослови и сестра ми. Ето тя се радва на подобрението на дъщеря й. Нека това подобрение да бъде съвършено и оцелено за твоя слава. Моля те, защитиш и допазиш всички християни, които ги атакуват, разни окултисти, магиосници. Помогни на всеки един от нас да устои в тесния път и да мине през тесната врата и това, което не ни достига. Предай ни го, Господи, за да можем да бъдем с Теб и да гледаме Твоята слава, която преди създаването на световете Ти е била дадена. Слава да бъде на името Ти, Исусе Христе, Сине Божий. Поклон на святото Ти име, свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Когато се молеше за нужди и за благословение на хората, ми се казва пак това псалом, Господе, пастир мой. Господе, да уповава. Да. Когато се молихме за дъщерята на брат Тодор, видам една монахиня облечена в черно. За кое? За дъщерята на брат Тодор, монахиня облечена в черно. Е, това е майка. За Росен, който иска да си намери съпруга, виждам младоженци. Амин. За Поли, виждам един файтон с кочияш и вътре два младоженци. Бяла рога и черен костюм. И като повика учениците, 12-те си ученици, даде им власт от нечистите духове да ги изгонват и да изцеляват всяка болест и всяка немощ. Имената на 12-те апостоли са тия. Първият Симон, наричан Петър, и Андрей, негов брат, Яков, Заведеев и Йоан, негов брат, Филип и Бартоломей, Тома и Матей, Митър, Яков, Алфеев и Леви, наречен Тадей, Симеон Канаит и Юда Искариот, който го и предаде. Тие 12 души изпрати Исус и им заповяда, като каза: по път към езичните си не ходете, в самариански град не влизайте, а отивайте най-вече при загубените овци на дома Израиля. И като ходите, проповядвайте и казвайте, че се наближи Царството Небесно. Болни изцерявайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресявайте, бесове изгонвайте, даром получихте, даром давайте. Не дейте има ни злато, ни сребро, нито мед в поясите си, ни турба за път, ни две дрехи, нито обуща, нито яга, защото работникът заслужава своята прехрана. В който град или село влезете, разпитвайте кой в него е достоен и там оставите, докато си отидете. А кога влизате в някоя къща, поздравявайте, казвайте мир на тая къща. И ако къща да бъде достойна, вашият мир, нека дойде върху нея. Ако ли не, бъде достойна, вашият мир да се върне при вас. Ако пък някой не ви приеме и не послуша думите ви, като излизате от къщата или от този град, отърсете праха от нозете си. Истина ви казвам, по-лесно ще бъде на земята Содомска и Гоморска съдния ден, отколкото на оня град. Ето аз ви пращам като овце посред вълци и тъй бъдете мъдри като змии и незлобливи като гълби. Пазете се от човеците, защото те ще ви предадат на съдилища и в синагогите си ще ви бичуват и ще ви поведат пред управници и
царе, заради мене, за да свидетелствате пред тях и пред езичните. И кога ви предадат, не се грижете как или що да говорите, защото в ония час ще ви бъде внушено какво да кажете, защото не сте вие, които ще говорите, а духът на Отца, който говори във вас и ще предаде брата на смърт и баща чедо и ще възстанат чуда против родители. И ще ги убият и ще бъдете мразени от всичките народи, от всичките заради моето име, но който претърпи до край ще бъде спасен. А кога ви бъдат от един град, бягайте в друг, защото истина ви казвам, няма да обходите градовете Израилеви, докле син човечески дойде. До тук. Така. В тази глава Евангелист Матей ни запознава с върховните апостоли и е добре всеки един от нас да има житията на светиите и да прочете живота на всеки един от апостолите, за да види как е преминал неговия живот. Ако искате и ние, може да ги разглеждаме един по един, за да видим разликата между някогашните апостоли и днешните апостоли, защото са се появили много апостоли. Имат много здраво от сестра Руса и тя ми разказа, аз ми разказах историята на Харманли, как милите сестри, вдовици там са събрали пари, замали на 200 кг свиня, започвали да, защото те така са ги научили, вие трябва да принесете курбан и да храните апостолите, да ги се грижите за тях. И като взяли свинята и сестрите казали, не имаме повече пари, не мога да купуваме нова свиня. И апостолите се изпарили, вече и ги няма. Разлика от небето до земята с такива апостоли, които са предали живота си на Спасителя и тук неговите наставления са какво те да правят. И е много важно да знаем, че Господ им даде власт. Даде им власт. И много хора, особено сестрите, милите, без да им е дадена власт, почват да гонат, почват да възкресяват и нищо не се получава. Ние знаем за тия чудеса, за Тавити и за други, които Господ е извършил чрез ръцете на апостолите, за оня хром човек пред вратата на притвора на храма, който апостол Павел Петър му каза, злато и сребро няма, но това, което имам, това ти давам, ето той го има това помазание и това благословение. Разбира се, това помазание, това благословение е дадено на църквата с слизането на Святия Дух и то продължава да е в църквата. И тия чудеса и знамения продължават да се случват. Но некога искам да ви кажа за един случай, където две сестри от 50-та църква, имаше едно момче, което беше наркоман, дълго време е бил наркоман, Господ го освободи, то започва да ходи там на църква. Но черният му дроб беше разрушен и лекарите му бяха казали, че трябва да взимат тока, той е жив, някакви там лекарства. В противен случай ще си отиде. Но тия две сестри, те бяха и сестри по плът, успяват да го убедат и казват,
Когато Сомто се води от наркотия, ти си здрав, фърляй лекарството. И той фърля лекарството. Ние се молиме за вас, ето цитира тук, болни, здрав, възкресявайте те двете миличките. И момчето почива. И те едва дома. Прав Петре, да отидеме сега да го възкресиме. Ние уредихме Вика Пирогов да ни позволят да влеземе в моргата. Ама викам, нема да станем всичко. Кой ви каза да му кажа? Ама нали Бог може? Бог може, ама нема да станем. Кой ви каза вие да му дадете този къл? Еми ние вярваме, че Бог може да бъде. Добре, що вярвате, отивайте и се молете. Събрали там една група младежи, познали ги в моргата, викали, ама момчето си завина. И после майката на тия две сестри, те са и поплат сестри, дойде дома и се кара с мен. Ти си виновен, моите дъщери се съблазниха от тебе и не иска да ходят на църква. И аз си се виновен. Казвам това, защото особено сестричките, миличките искат да се прославят, ама то не става така. Трябва да ти казвам, али мога да се похвала с това нещо, че Господ ми каза, полагай ръце за изцеляване на болни. И аз казах, но тогава не разбирах, още тогава бех навлезал в вярата. И аз казвам, къде на къде аз ще помагам? Кой съм аз? Има си пастири, свещеници, владици, аз какъв съм да полагам ръце за изцеляване. Казвам ти да полагаш ръце за изцеляване на болни. Ама не, това не е работа за мен. Помириши си ръцете, и аз си помириш ръцете, миришат на аромат някакъв. И викам, кой ми е помазал ръцете с този парфюм? И той продължава, казах ти да полагаш ръце, изгонвай, освобождавай насилваните от дявола. А викам, това ме е страх, не мога да го правя, Господи, и ми показва един монах, с една ръка. Такъв монах го вижда. Вика, виждаш ли го ръка? С една ръка беше и полагаше ръце, и изгонваше бесове, и бесовете му се покоряха. И на основание на това, вече аз имам тая дързост, смелост. Е, не винаги се получава и царение. Обаче тая мъж Господ ми показа в сън, много мъничко пречи на хората, за да получат изцеляване. Ама много мъничко им пречи. Но това, което им пречи, не позволява да се получи изцеляване. И аз разбирам какво им пречи. А ние ходим при Васко да се молим. Васко има толкова буца в Коремната област, тумърно образование. Видели са го карцином. Сега е наполовина. Обаче въртат, се защищава тая комунистическа партия. Викаме бе, разберете ли, глъхнете ли, вие, ама не, по-рано било по-добре. Къде знае, че е по-добре? А в Русия било много добре. Извинам, че го говоря, ама това и пречи, аз тая нощ, това Господ ми каза, че и Васко това му пречи да получи и царя. Защо? Защото тая е обравена, тая партия. Избити са милиони, 60 и колко милиона в Съветския съюз. 60 и когато ги защищаваш, ама не, така било, ама не може, разберете ме. Трябва да се очистите. Или Господ говори, като каже нещо, ето моя първа братовчетка. Майките ни бяха сестри. И ние се молим за нея и Господ ми казва, мазето има портрети на Лен, докато не ги изсвърли, няма да ги взема. И аз си казвам, е, пешко, тази има, вика сега заради ни портрети, Господ няма да ги взема. Абе, какво изсвърли ги тия път, за кого ти са? А те не са моите, са на зетви. И зетви да си ги вземи да ги носи в апартамента. Изсвърли ги, а Бог знае, че са в... Мазето, аз отдеда знам, аз не знам нищо. Не. Сега младежите, сестрите от която тя ходеше в ново поколение. Верижен пост,
Молим се, цела нощ Бог ще ми изцели. И умря. Нема да изцели. Сега с нощи в най-вечер ме притина при вас. И Господ даде на Димчо видели. А той е го пъдел. Вика, не го искам това, да не ви дявола нещо да му показва. И му показва няколко ордени. И му казва, святия ти, баща ти има тия орди, трябва ги свърлиш от къща, ако искаш да ви поздравя. А, да има такова. И сега се обадил мъщенска на Димчика. Не знам колко. Намерихме орден. Какво пречат тия орден? Защо се дадали тия орден? Господ, на тия ордени има пет лъчи, има някои неща, има... Сърцето е прибързано към това. Нали? Аз съм бил еди кой си, аз това съм направил, ето имам орден за храбро сети, какво си, там акъла му е там. Нали? А то трябва да се отрежат тия неща. Разберете ме, не може. И като каже нещо, Господ няма да стане. А и затова тия хорица, които не са толкова духовни, не знаят толкова много. И като каквото им кажем, те го изпълняват. Те бързат да го изпълнят. Защото знаят, че от това зависи и царя. И като го направят, о, Господ, давай царя. А на тия, които много знаят философството и ама чакай сега да, няма какво да ти чакам, щом е казано нещо и твърля го. И вижте какви работи Господ ми е откривал, нали? Имате пистолет в къщата, докато не го изтвърлите и царя няма да стане. От дупница, там е носе вижте. Какво говори брат Петър? Никога не е имало пистолет в нашия дом. И си отида за дупница и след един месец ми се обажа. Брат Петър е намери пистолет. Къде го намери месец? Ами гресиран, вика и мушна там в гредите на мазете. И какво направи? Ами и там в Струма го хвърлих в един колег. Такъв вир и оздравях. Условието, което Бог го каже, трябва точно да се изпълни. Не го не изпълниш, Бог ще и настърна. Ама църквата ще се моли. И 10 църкви да се молят, няма да стане. Няма да стане. Освен това, приемаш ли го този човек, който се моли за тебе, за Божи служители или за християни? Не го приема. Няма да стане. Ама да опитаме. Няма да стане с опитване. Трябва да го приемеш, трябва да вярваш. Който вас приема, мене приема. Който вас отвърля, мене отвърля. И така е. И затова трябва човека да има тая увереност, Святия Дух да му е дал това служение, защото пише, на едни даде дарба мъдрост, на други даде да вършат чудеса, на трети изцелителни дарби, на четвърти да говорят езици, на пети да тълкуват езици, на шести да пророкуват и това го прави единия Бог. Но Той го прави както на Него е угодно. И както на Него е угодно. Затова обаждат се сега, като бехме във Варна. Един младеж тича при мен там, много иска да се срещна с вас, много часа гледам ви там, викам чудесно, какво искаш? Искам да ми даде Господ дарба на изцеление. Към си ти даде дарба, ама дали си годен за тая работа? Ти знаеш откъде трябва да минеш, като имаш тая дарба. Какво искаш сега? Излезеш тук из Варна, полагаш сърце, болните скачат, играят и викат, слава на Бога, той е като бедни. Това ли искаш? Няма да стане. Не казвам, че няма, може Господ ти даде. Ама не зависи от мене, не зависи от тебе. Зависи от тебе. И аз ви казвам, не че имам нещо против този човек. Преди много години беше, нали, самов сън, иди там, кажи Димитър, кажи в църквата, че години наред църквата се моли и пости да дам дарба на изцеление на пастир. Такава дарба няма да го дам. Няма да го дам. Ако болните в църквата желаят да бъдат изцелени, нека изповядат греховете си един на друг и ще ги изцеляват. И аз отивам, нали,
Нема с какво да ги криеме. Пасторите, той не е направил някакво престъпление. Брат Тодор рече, свърши молитвата, има ли някой да каже нещо? Ти го казвам, казвам това, което на вас казвам. И той казва, брат Петър, това, че църквата пости и се моли за даване и целение, не е грях. А това, че казваш да изповядаме греховете си един на друг, това ние нямаме такъв обичай, нямаме такава практика. Ние изповядаме греховете си на Бог. А само православните и католици, те си изповядат греховете на човече. Ма викам, брат Тодоре, апостол Яков не е бил католик, не е бил православен, той казва, изповядайте един. Не, ние няма се изповядаме. Това беше преди 30 години. Даде ли му Бог дар в ръце? Минимум да. Защо? Защото той като каже, това ще бъде. Това ще бъде. Страшно ли е толкова да изпадаме греховете? Дега бе това извършиха. Защо искаме да минаваме за много святи? Изповадаш си грехове, ти твоите, аз моите, кажем и си, какъв Бог ти изцерява. И Господ ти изцерява. Вие чухте, видехте какво стана с Антоанета. Али видехте какво стана? Стана пред цялата църква и каза, изневерих на мъжа си. Моля ви се, молете се да ви прости Господ. И аз не знам долу, Бог ти прощава грехове. Защото като изпадаш греха си, Господ ти прощава грехове. Вика болките и чезнаха. Той имаше два патенци, това е два ходища. Вика ми, излиди пред Амвона и почне да маршируваш, защото такъв случай имахме в Божурище, една сестра. Съгреших, извърших това и това. И тя с патенци. Вика ми, излез пред Амвона да те видят хората. Тя като излезе, почна да марширува, като войни. Ето, нема, всичко и чезна. И затова и каза ми на Антоанет, излез маширувай и тя се разтича. Ето го, ето го къде е Разкович. И изневерих, съжалявам, откраднах, това направих. И какво, и какво, ние осъдихме ли? Помислихме, че тя е много по-грешна от нас. Никой не е осъд. Никой не е осъд. Напротив, искам да ви кажа, че когато пред мен е некой човек, си изповада греховете, ама каквито и да са гнусни грехове. В мен идва едно съчувствие, една милост, една любов към този човек. И молитвата е друга. А когато каже, а не си спомням да съм съгрешил, ето тук нещо се надига да изгърма и да почне да се кажа. А това е духа. А какво значи това? Първо прави Бога лъжец, защото Бог казва, че всички са грешили, а пък той не е грешил. Или почва да се оправдава. Да, съгреших, обаче виновен е ли кой си. Съща история. Така че има някои неща, които тук не са писали, ама Господ ги е дал последствие. Апостол Яков, апостол Иван, ако изпадаме греховете и той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Има и друго нещо, когато са извършени смъртни грехове, няма да стане изцелен. Апостол Иоанн пише 5 глава, 1 глава. Ако някой види брат си, че се грешава, нека се моли за него, Бог ще му даде живот. Това означава, че ако е болен, тежко ще му даде живот, той ще оживее и ще е здрав. Но не казвам да се моли за него, ако върши смъртни грехове. Защото има грех за смърт. Смъртният грех трябва да се изповяда. Кой е смъртният грех? Всички грехове, в които Библията пише, че този човек заслужава смърт, са грехове за смърт. Пехме при един дякон. 50-та църква на времето се разболя от рак. Отиваме в Александровата болница и с Панталей, нашия Панталей, се сменявахме там вечерно време, да седиме при него, да му помагаме. И му казвам, братко, изповядай греха си, за да ти изцели Господ. Не, православните си
хода. А преизповадаш го на мене, не искаш кажи тук на некои доктор, некои изповедай греха си да ти цари Господи, да си болен от рак, ти извършат смърт. Не, няма си спадам. Аз отворих виха Библията, отворих Библията и ми се падна. Ето, подновявам силите ти като на орел. Господ ще ми цари. Отивам аз следващата вечер за сладово леглото и тия другите болни казват, вашия приятел с нощта си замина. Поднови му силите като на орел. Така че то ще стане, ама кога? Когато признаеш греха си. И какво, като го признаеш, какво ще стане? Ще ти падне авторитета. Еми ли авторитета или? И така, изцеляването, възкресяването и тия неща стават, когато човек изпълни Божиите условия. Ето, Петромир, обладан от бесове, викал дявола да му се яви. И ние се молиме, викаме, викаме, гоним и нищо не става. Петромир, какво става? Ебе, говорим и вика отвътре. И какво ти говори? Абе, тия ме гонат, вика и ти, нали си християнин, вика. Знаеш ли къде трябва да отида? Трябва да отида в ада да се бия с бесовете. А ти нали си милостив? Сега тия като викат излез, ти кажи остани. И вика ми ти казали, еми казах. Казах, ние се молиме. И добре, айде пак ще се молиме. Тръгва той, аз виждам зад него една сянка върви. Докато не унищожи тая книга, няма да бъде освободена. Ето, обладан. Няма да бъде освободен. Той е чел книгата доктор Фауст и оттам се е научил как да вика дявол. И тая книга трябва да бъде свърлена от къща. Няма така книга, бе! Не знам. Ние сме до тука. Изпрати ми книгата и с Димитър Ярчев, като отворих вътре страшни кули против Бога. Но това е нещо в книгата, която се чете, тя се изучава в средните училища, го няма, тия кули ги няма. И четах некъде за либретото на Гонотан. Той свърнал всички богохулни реплики на Мефистофа и е създал, нали, тая опера Мефистофа. Ама изсвърнал хулите. Ама тия хули си седат там в книгата. И децата средно училище учат за Мефистофел какво направи и така. Прати книгата, накъсахме, фърлихме в контейнера и вечерта се обажда. Петромир, освободен съм. Освободен съм. Трябва да се изпълни това, което Господ казва. Ето, бесове, ама не става тук така. Нали, вярваш, не вярваш, говорили сме за тия изцеления, как много хора искаш да се молим, ми не искаме, ми няма да стане. Обаче, когато това го, винаги, когато сме се молили за някой болен, веднага тия пари за Божието дело. Не, никакво Божие дело. Божието дело друг път вие ще даде. Дайте ги там в църквата. Не на мен. Защо? Защото пише така. Не слагай ни в пояс, ни сребро, ни злато, ни в пояса, ни в турбата. И аз си спомням, имаше една страза зорка с наистина сбарна и царени. Господи употребяваше тя, като влезнала в църквата и някой изтънала там някаква сестра. И тази, която влиза в момента, Господ ти дава дарбана и царени. И тя каза, какво? Аз да не съм учила за докторка, каква дарбана и царени? Нищо не знае. Обаче Бог я употребява. Бог я употребяваше. И тя мина през страхотни и царени. Нейната дъщеря беше в Централния комитет на партия. Взети полковник, воен. И правеха какво ли не, да не ги излага, да не се... Защото ги излага, тя станала такава сектанка, но по едно време
Тя започна да обикаля селата тук, Лозе, Дерман и я викат за болни хора. И оттам и напълна турбите, не взима пари, не взима нищо, но тук пише и турбата. Носи турбите, прибира ги нова и оп, Святия Дух се отърпна и няма ги. Затова, когато ви се казва, не нахалствайте, защото много хора, като видят или царение, не, тия пари за Божието дело. Не сега, друг път може да дадеш за Божието дело не. И това не се спазва, и вие сигурно знаете този случай, се го казали много пъти от Дърволите, един епископ католически посетил папата и носи даренията, които са донесли там за Ватикана и казва на папата, ваше светейшество, едно време апостол Петър и Иоанн, са казали злато и сребро, ние нямаме, църквата е била много хора, обаче сега века църквата има и злато, има и сребро, и папата каза, да, вярно е, само че не може да кажем и стани никой. Това е разно. Сега имаме много пари, злато, обаче ние може да кажем, хромия не става. Но истината е, че в католическата църква показаха една жена по нашата телевизия в Лур, парализирана, карали се я там и тя говори пред Дълбо. Продължава да става чудеса. Ето в католическата църква. И ние не можем да кажем, много е трудно на човек, който е ревностен за една църква, примерно, ревностен за евангелската църква, да признаем, че тия чудеса стават православната църква и католическата и че там може да има равни на него, нали, по духовност. Да не говорим за по-духовни. А работата е такава, че винаги има по-духовни. В католическата църква има по-духовни от православните и по-духовни от евангелистите. И в православната църква има по-духовни. И в евангелската църква има по-духовни, но съществува такова лъжливо убеждение между православните афирани. Те, като речите, нали, какво беше, пелиоквите, те са изопачили там символа на вяра, те не са в истина. Дойдоха две монахини, едната послушница, една монахина и от Калоперския. И като почнаха, сега отец Василий дойде от Антон, ние не трябва да поздравяваме евангелистите, те са сектанти, ни католици, ни такова. А викам, сестри, може ли да ви задам един въпрос? Да, кажи, брате. А вие вярвате ли, че Света Богородица се е явила на младежите в Подгоре? Те скоро го даваха, нали, по телевизията тогава. А, да, чухме, научихме Подгоре, там цялата. А вярвате ли, викам, че се е явила в Лур? А, знаем ли за Света Богородица от Лур? А вярвате ли, че се е явила на децата в Патима? Да. Ами, сестри, ами Света Богородица е допуснала голема грешка. Е как? Тя трябвала да дойде в Калофер да пита му, рекините дали да се яви на тия младежи там. И те, а какво искаш да кажеш? Ама какво искам да кажа? Кажете му на отец Василий, че лъже. А, как ще кажеме, то от Атон монаха. Бе, викам, откъде ще да е? Не може да проповядвате само ние. Не сте само вие, бе. Ма където са събрали двама и три ми? В евангелска църква. Исус е там. Тук, в православна църква. Там е Исус. Католиците. Там е Исус. Има разлика, верно. Некои са по-близко до Исус, други са по-далече. Некои се отклоняват. Ма не може да се говори така. И на едни пък евангелисти, Бог да ги благослови тия братя, това е хула. Против, може би, за това имат и проблеми. Когато им казах същите тия думи,
Не, тъй като други са отпаднали от благодата, те не, каква благодата са отпаднали? И им каза, тия случаи там, Госпита Богородица, а кой знае какъв демон им се явил? Те викам, не знаете какво говорите. И имат проблеми. Не знаете какво говорите, какъв дух, какъв демон им се явил. Резултатите, делата са на лице. Делата, едно момиче Майя, тук от България ходива. Лурд с майка си. И вика, видяхме там хора, които ги носят на колички и на ръце ги носят. Има една маса, разглеждат доктори диагнозите, дали установяват дали е верно, да не е лъжа. И след това има някакъв басейн там, молят се за него, благославят го, помазват го, топат го в басейн и изваждат го и човека почва да скача. Почва да скача с очите си го видеха. Е, ма той и дявола му е да прави чудеса. Е, може, ама такива чудеса Господ дявола не прави. И затова вярвайте на тия неща, че те стават, независимо сега дали са добри тия хора. Мислите ли, че тия апостоли бяха най-святите евреи там и най-добрите, и най-духовните, и най-учените? Слушам, и казва, никой няма право да прокладва Евангелието, ако не е завършил богословие, ако не е завършил библейско училище. Така ли? И тия апостоли бяха ли завършили библейско училище? Исус ги гледа и казва, отивайте. Отивайте. И какво ще ги научат в библейското училище? Че само ние православните се прави в това семинарията, че само евангелистите се прави там в библейското училище и така ще ги отклонява. Не го правим. В който град влезете, казвайте мир на този дом. А трябва. В която къща влезете, казвайте мир на тая къща. Има няколко брата, които като ми дойдат на гости, казват мир на този дом. И аз казвам и на твоя дух. И трябва да го правим, защото ние не си дава сметка, когато в един дом няма мир. Какво чудо е, когато се карат и се бият и крещат и викат, аз имам над мене едни съседи, от време на ера се чува гласа на мъжа, млъкни, млъквай! Си представите какво е отговор. Няма мир. Разказвал съм и за този мир. Като отидахме във Франция, дадахме думата и аз казвам, Исус казва, в който град влезете, в която държава влезете, да казваме мир. И аз казвам, мир на Франция, мир на град Лион, мир на църквата, 50-та църква в Лион и пастира казва, спри, брат Петре, сестро стари и кажи какво видение имаше, ние се молихме за тебе, защото дойде едно писмо от България, тук до църквата, официално писмо, при вас идва един лъже пророк и лъже учител от България, Петър Велек. Не му вярвайте. И ние решихме да се помолим. Обаче аз като казах мир на Лион, мир на това, мир на вас, продължих малко и казах. Трябва, ето апостол Павел във всички послания казва благодат и мир. На вас от Господа Исуса Христа, но казвам, трябва да се стараем да пазим този мир. Да го пазим, да не допускаме дявола да ни накара да се сдавим, да се караме, да се хапеме. А за да го пазим, този мир, трябва, викам, това клонче на мира, което гълъв донесе на Ной, да го посадим
в домовете си, да го посадим в църквата тук, да го посадим в Лион и да го пазим, да го поливам. И тогава той ме прекъсна и каза, кажи сестро, когато се молихме за брат Петър, какво видя? Една слабичка женичка вика, ами видях, че той и дойде на Авона и мъща, и като почна да говори, и дойде един гълъб, късна на Авона и в дюна си имаше мастиново клонче, но то беше с коренче. Трябва да го посадите. И той вика, говори, брат Петре, тия твои сънародници, Господ да ги докара да покаяват. Аз се досещам, кои са го писали, но Господ да ги помили. И така, трябва да държиме и да се стараеме Христовия мир, да го пазиме в домовете си, да го пазим в църквите, да го пазим и в Народното събрание и да влезе някой от вас в Народното събрание да каже мир на вас, тега сте се карали. Тега сте се капали ни и други. И има обещание. Ако къщата, в която влизате, е достойна, мира остава върху тоя къщ. Ако не е достойна, какво значи е недостойна? Значи е лъжлива, има нещо фалшиво, непокаяна и така нататък. Мира се връща върху вас. Ако не ви приеме, не съм си изтърсвал краката от къщи, дето не са ни приемали, но тук заповяда Господ да си отърсиме краката, прака от нозете. Истина ви казвам, по-леко ще бъде на земята Содомска и Гоморска в съдния ден, отколкото на оня град. Предупредени сме, че сме пратени като овци посред вълци. И иска да бъдем мъдри като змиите. Аз не знам колко са мъдри змии, те и незлобливи като гълъб. Трудничко е да не бъдем незлобливи, когато хората злобеят също. Ама трябва да се усмихнем и да кажем, добре, брат, да, добре да приемем. А кога няма да приемем? Ами когато обикновено сме ревностни за най-правата вяра. И ако не направят за вяра, не, ние сме по-прави от вас. И пазете се от човеците, защото ще ви предадат. Ще ви предадат, това е истина. А ние сме наивни. Отиваме с сестра ми в една евангелска църква и пастира на вратата. А, добре дошли, откъде сте от София, къде работите? И аз наивни, викаме ви, аз работя в 6-те търви, сестра ви в Радио София. А, браво, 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 браво. И след това на една сестра ми свъркна от Радио София, мен ме подгониха от 8-ми на 2-ми разряд. Браво, браво, браво. Обаче след този случай вече станахме малко по-хитри. Нали? Отиваме на църква в Доктор Лонг, на вратата, брат Павел и Игнатов прокладат, тогава църква Божия беха там. И аз влизам и той отговори. Брат Петре, къде си бе Божи човече, къде ходиш бе? Добре дошъл. Свършва службата и идва едно лице при мен. Брат Петре, слава на Бога, здравей. Викам, слава на Бога. Ти откъде си? Викам, от София съм. А къде живееш? Дома си живееш. Ами, къде работиш? Викам, ви сега, дай да се разберем. За толкова много информация е необходима легитимация. Какво? Какво? Да викам, как какво бе? Къде то си ми заразпитвал като следовател? Но много те е страх, бе. Те е много. Не ме е страх. Не ме е страх. Ако беше ли страх, тях да ти кажа всичко. Не ме е страх, ама малко трябва, викам, да се потрудиш за такава информация. А не тук да ти дава там 20-40 лева за нищо. Така само да доносим. Отиваме с
А, братовчетка ми. Доктор Лох не е в Бачки. И за първ път тя пойде. И пастира на вратата, нали, там се поздравя. А, сестра, за първ път не виждам, вие откъде сте? Ами, от София съм. А къде живеете? Ама аз съм я предупредил, никъм няма да ви даваш информация. Ами дома си живея. Ами, къде работите? Ами все на едно и също място. Когато той се чудеше, какво да я попита, вече тя повик. Извинайте, вие последствени от първа и цепи към Ангола. Вие отследствени отдел. Станахме малко по-хитри, след като и сега и сестра ми сега още не знае, че оттам дойде нейното уволнение. А тя си въобразява, че пори носела кръстче в радиото и затова бе ли е уволнен. А викам, не е от това бе сестро предадени, защото аз като казах тя в радиото, аз в 6 септември, вътре в себе си чух. Предаде ви. Е, това го чух вътре. Предаде ви. Или предаде. Еми, царство му небесно. Той си замина, горкия. Дали? Дали е царство? И така, бъдете хитри. Не бъдете наивни да им давате информация къде работиш, откъде си. Ви на едно и също место работа. И толкова. Защото ще ви предадат. Ето, предадоха. Колко пъти ви предават, говоря ви това, което съм чул от майор Николов. Постоянно пишат доноси против те. Писна ми от тия. Един пише едно, другия пише обратно и аз не знам кой е истина. Искам да ти кажеш истината. Не можеш да знаеш истината. Той вика, как така не може? Не може, викам ти да знаеш истината. Защо? Защото вярваш на лъжата. Ако трябва да повярваш на истината и тогава ще знаеш истината. Какво искаш да кажеш? Това казвам. Истината е Христос. Ако не вярваш, не можеш да знаеш истината. Ще знаеш, ето, ще получаваш информация, фалшиви, лъжливи доноци. И така казвал съм ви. Този случай дойде. Беше рус, хубавец. Хубав, младеж. И беше приготвил така трапеза от Бачо Фиро, отидахме на вечерове от тях. Хубаво пътаме, добре, подреден. Седнахме, хапнахме и си говорихме за вярата. И по едно време той вика, брат Петре, искам да изповядам нещо пред тебе. Кажи ме, брат Георги, аз вика, пиша долу си срещу тебе. Аз вика, моята слабост, вика, са жените. Работа дърводелец. Обаче си попивам така порядъчно и парите не ми стигат за консумативи, за яда и за пиване. И така си изкарвам, вика, парички. Пиша, вика, срещу тебе, пиша срещу други като тебе. Носа, вика, в държава сигурност, те ви плащат по 20 и по 40 лева. А тогава 40 лева беха много пари беха, едно кебавче беше 3 стинки. И вика, понеже слабо са жените ми, получавам си, вика, тия парички и пиша срещу те, който ми дойде, като те видя това, виде го там, че е рабачо Киро и уния ми плащат. А аз тогава съм чул, а сега като отварям досиетата, нали, оне ден чета на брат Павел Игнатов, да извинявам, а за това нещо 20, за това 40, давали са му по 40 лева. Точно толкова, 24. Мола се аз за него, Господи, спаси душата на този човек, защото ще отиде в ада. Той се пише, доноси, ще навреди на църквата тук, или го измети го тук от църквата. И влиза в църквата и на службата, пиян обаче, отиде на пътеката там, на Батюшки и Лизбика. Аллах е велик и Мохамед е негов пророк. И те го фанаха там два мъже и го
Извлекоха го навънка и от тогава Георги не се появи на бачки. Така става с тия. Затова внимавайте, бъдете внимателни. Сега има демокрация, можем и всичко да си кажем. Можем и всичко да си кажем и всичко се знае. Оня ден написах една дума в... Заповядай за това не се в Google. Написах афернира. Защото аз съм го чул това, тая дума, на сън и не знам какво означава. И ми излиза там в Google. Слънцето акарнира на залез. По пътя към Исуса от Петър Върт. Разбирате ли, че всичко знае. Всичко се знае, кой има да криви. Е, тук всичко се записва и защо трябва някой да ходи да говори там и да докладва. Вече информацията е така, че не може да се скрие. Господ да ни опази. Но да знаем, че баща ще предаде сина си. Знаете сигурно от свидетелствата на Куп, че той е плакал, когато си е чел там досието. Разплакал се, защото е прочел, че неговия тъст е писал донос против внучките си, против дъщерите. Писал е донос против внучките си, дядото е писал. И той се е разплакал. Тия две момичета имат западни увлечения. Много се интересуват от Холивуд. Мога се интересуват, но не знам какво си. Ба вика глупост има, може и на децата си, на внучетата. И той се разплаква, и там полицай го казал. Абе, стига си ревала, какво мъркаш тука? Благодаря на Бога, вика, че си жив. Благодаря на Бога, че си жив. Това е съставителя на конкорданция ли? Моля? Съставителя на конкорданция ли е този? На славянския конкорданция? Да, той е автора на конкорданция. Да. А той пише там, че там са го следели в къде е бил в Америка, той мисля, че в Испания първо е бил. И това, което е писал, го е носил в един куфар, дома го слага под кревата, после пак го носи, пак работи, докато излезе. Защото той имал един такъв колега, брат, който е писал конкордант на румънски. И един ден излиза от апартамента, връща се конкордант с него. Ама той вика къртовска работа, много трудно. И от тогава вика, аз разбрах, че трябва да го пазя. Еми и това е положението. Пазете се от човеци. Сега змиите, не знам колко са, вие ако знаете, кажете ми колко са мъдри. Змиите са мъдри. Аз имах един сън. За една змия, че е така пълзи, около 4-5 метра змия, пълзи по край стената на църквата. А аз държа едно голямо дърво. И сега си мисля. Сега първо ще го дава през средата, както там ще удара. Нека да цяла главата, че може да не може да я оцел. И като дигнах така да я удара, и тя, както беше така, се завърте така. Завърти се така, да не мога да я удара, разбира. Значи, мъдра е, знае какво да направи, хитра. Петре, моля да кажа в този случай, моля? Доктор, за този случай моля да кажа нещо. Кажи. Значи, пътуваме преди доста години, командировка с един колега. Една змия минава през път и викам, минаваме през нея. Тръгваме, тя все едно се дигнава въздуха и избега. По същия начин. Тръгваме през нея, еми. Аз ти казвам, това се очудих в цена, викаме как. Нали така стана, че да, като замахна да удара, няма да мога да отчела. А така беше станал и ме гледа. Тя ме наблюдава. И викам, а няма що да я се опитам да я убием, не може. Ще избегне.
И какво ще се случи, когато ни поведат при управници да ни разпитват, не се грижете какво ще говорите. Когато за първ път ме извикаха да ми кажа право, нали, беше ми страх малко на вратата, застава там и се помоли. Господи, ти си казал, когато ви викат управници и полицаи, такива не мислете какво ще говорите, защото в същия миг ще ви се каже какво да говорите. Затова влизам и те моля Твоето Слово да бъде с мен. Чукам там на вратата, излиза. А тогава бе познал малко брада. Брада ли си пускате? Добре, господин Велев, заповядайте. Влизам в стаята и нали, това, което съм изживял. На вратата ме беше страх. Аз съм чувал, че и пердашът. Нали, моя деца го прибили от бой там. Обръщат го на горски ръката и го бият по табани. И съм чувал тия работа и ме е страх. Влезнах сега и седнах на стола, те са срещу мен двама следователи и такъв мир ме изпълни и като че ли чувствам, че аз съм началник на държавна сигурност. И те ме питат първият въпрос. Кажете сега, другар Велев, не господин, те на християните господин казва. Имате ли нещо против народната власт? И аз казвам, разбира се, че имам. И те като скажи, какво? Ти си против народната власт, така ли? Чакай да ти ме питаш, имам ли нещо? Имам. Какво имаш? Към народната власт не е осигурила на българския народ Библия, за да може този народ да чете и да се просвещава. И те, какво? Искаш да напечатам толкова много Библии, да напълним книжарниците? И така религиозна пропаганда да разбихли, вика комунистите, че всички българи да станат християни. Викам, о, това ако направите, цена не ма да имате. Да, ама ти, викам, чакайте бе, какво имате против Библията? Библията пише, не кради, не лъжи, не убивай, не увреждай, не лъже свидетелствай, и ако всички българи изпълняваме тия заповеди, вие полицията ще станете... Ще падне комунизма. Ще станете излишни. Той вика, да, ама пише още нещо. Викам, какво пише още нещо? Пише, вика, за червения звяр. Какво ще кажеш за него? Там ви натиска това. Зола ви е червения звяр. Викам, червения звяр е лично сам Антихрист. Нито го знам кой е, нито некои го знае кой. Едни казват, че е Хитлер, други, че е Ленин, тези, че е Сталин, тя па бил малък дедун. Не знам кой е. Това е Антихрист, това е червения. И така, такъв мир ми даде Господ и съплъшваха ме и ми казаха, крещех обаче аз 7 години за това. Ей, какво е това? И към какво ще му плащате за това? И към затвора, господа, ще ми осигурите квартира, отопление, осветление, храна, облекло. Ами аз за това после ми работа, за това работа. А вие го усилявате в затвора. Ще видиш там. И викам, не какво да видя. Е, добре, защо сте ме пращате в затвора? По кой параграф? Дейност против държавата. И каква дейност против държавата върши? Първо, нямаш право да изцеляваш болно. И към аз не съм изцелял, не съм изцелил човек болен от хрена. А кой ги изцелява? Кой изцели Цветанка? Кой изцели? Бог! Къв Бог бе, то не има Бог. А кой бе, кой ги изцели? Дори да си завършил медицинско образование и да имаш диплом за завършено медицинско образование, нямаш право да изцеляваш болни. Член 324, цитирам и аз го запомнете. Ако не си назначен от Министерство на здравеопазването, нямаш право да изцеляваш.
Добре, викам, колко години за това, че изцелявам болни? 2 години, а другите до 7. Ами, другите до 7, викат и проповядаш религиозна омраза. Каква религиозна? И казал си, вика, че Ванга е магиосница. Ами, викам, такава. Това не е религиозна. Аз го казвам, за да предупреда народа да не ходи при Ванга, защото се натоварва и после пищат децата. Нощно време. Не е верно, тя е светица. Викаме, добре, тя е ваша светица, но не е наша. Друго, 3 години затвор като служител на чуждо разузнаване. На кой чуждо разузнаване? Служиш ли ка на англо-американци? Ако ме слушаш, ще знае, че това, което говорим, е истина. Всичко това, което говоря, е така. И знаете ли какво ми казвам? Аз му казвам. Не познавам нито един американец. О, знаеш ли колко лесно бихте да познавам нито един американец? Знаеш ли колко лесно? И вижте какво се получи. Значи още 4-5 съм разпитван и съм агитиран. Нали, след това смениха темата. От атакуваща вече много любезна. Виж какво, ние те наблюдаваме. Ти си съвестен работник, ти си дисциплиниран човек. Имаме ти доверие. Ще те пратим сега да завършиш библейско училище. Първо, ще те пратим в Англия да научиш английски език. След това завършиш библейско училище. Идваш тук и те правим председател на 50-тия съюз, председатели на конгрешанство, или ставаш владика. Познал си брада, ти ли си, че ставаш владика. Готов си. Викам, какво трябва да направя? Само един подпис. Какъв подпис? О, подадаха ми една молба. Декларация. И отгоре пише до началника на Държавна сигурност, молба от Петър Иванов Велев. Живуш София, младост, адреса и отдолу пише. Другарвам чалник, моля да бъда прият за ваш сътрудник. Обещавам безпрекословно да изпълнявам вашите заповеди и наред. Вика, ето тук само и завирава за ми. И аз казвам, добре де, ако ми кажат да те застрелям, чалник ми кажа да те застрелям, аз трябва да му изпълна заповедта. Абе, глупост ти ми говориш, какви ще ме застреляш? Подписваш и заминаваш се. Обаче вътре в мене Святи Дух проговори. Ако подпишеш, той подпис ти осигурява квартира в Ада. Той подпис ти осигурява квартира в Ада. Към няма да подпиша. А и на мен това не ме съблазняваше. Да уча английски, да ставам пастир, колкото става пастир. И какво? Нищо. Какво е това? Обаче другите ги съблазняват. Аз знам какво стана веднага след една седмица. Двама английски пастири заминат за Англия да учат английски език. Научиха английски език, след 6 месеца се върнаха и ги назначиха. Един е на 50-те, един е на конгрешански съюз. Двамата пастири се върнаха от Англия. И ето го резултата. И какъв е единия? Куркия е болен. Другия си замина, разболя се и почина и какво от това, колкото си завършил библейско училище. И така Господ да го благослови и то е дай Боже, Румен да се упомни, но дойде демокрацията и Томи Караколев ми носи един вестник. Какво беше това вестник? Демокрация? Не е демокрация. Абе, говори се, че това вестник бил на масоните, ама колко е на масоните, те всички майсъра. На 2 страници, на 2 страници големи букви, е осъден на 5 години затвор за дейност против държава. И вижте колко е малък това. Има един брат, идва на Бачо Киро. Един славич и казва,
Ама Румен Николов е от нашето село. Той е осъден, обаче са му казали, че си изкарваш затвора там на село, но нема да излезеш от село. Там си живееш, нали, вместо затвора, там си кажа. Така че... Домашен арест. Писанието казва, който затвор готви, за затвора отива, който гроб купае, сам пада в него. Нямам нищо против този човек, дай Боже, нали, да се покая. Но друго нещо имам против, че по писанията, този Горан Благоев, не знам кои говорят за тия информаторите. Добре, информаторите. А къде ще се денат вербовчите? Те, нали, информаторите да се покажат. Те може да се покажат. Ама вербовчиците дали ще се покажат? Дали ще се покажат? На кого се служи? Говори си и за вербовчиците, аз съм слушал и за вербовчиците. Вече. Ама как се говори, като герой? Не като герой, просто се казва за този, от кого е вербуван. Е, да, да, ама аз ги виждам какво пишат по писание. Нека вестник има досиета ли, не знам. Строго секретно има един. Аз нещо такова. Вербовчика еди, кой си го представят като голем герой, как е завербувал, как е било и той е герой. А кой е завербувал? Защо го е завербувал? Защо го е притискал? А горко им на вербовците, ако не се покая, също. И така, такъв е живота, минаваме през таки изпитания и ако Господ каже, ще ни опази, ако ни предаде в ръцете им, казва апостол Павел, не са, отказвам да умра, ако съм строил нещо, когато се защищава там, когато го съда. Но бех в Белград на едно тържество, някакво беше, българо-сърбската дружба. И аз седа на масата, до мене, Господ ги нарича, до мене сяда един партизанин българин, а от другата ми страна партизанин сръбски. И си говорят тук така през главата. Много често ми се случва така да се нареждат нещата, ще ви кажа. Същото се получи с този... Желев. Петър Берон и Жорж Ганчев. Отивам в Александър Арлески, Петър Берон достава до мен. Дойде и Жорж Ганчев по другата страна. И си говорят тук на главата ми. И Жорж Ганчев. Берон е, а що ме доведе Жужи? Жужи вика, а не, това си говорят. И оттам пристига господин президент. Право срещу ме. И ми подава на мен ръка, той мисли, че аз съм някоя важна клечка, нали то от тук оле, тук е. Честита Коледа! И аз си казвам. Честито за това Христово, господин президент. Значи се едно, че му дарих шамарето. Честито за това Христово, господин президент. А тия си говорят един след друг и си обясняват нещо. И сърбина казва, че бил адъютант на Тито. И когато пратили Георги Митров да се лекува там, извикали, Тита вика е съл за пароля. Това ги чувам да си говорят. И след това вика ти иде съобщение, вика и и Тита да вика го стана и обаче Тита вика е хитър, не е като Димитър, вика отиде и като шара кога. И разказва на тоя, на нашия, един период. Един вика нашия так, го съда. Но той, човек е малко глухо не чува. И следата го съжда и го чете присъда. И
тема на делото присъдата и викам, държавата власт на Сърбията е осъждана на смърт. Той вика, не чувам, по-силно, не чувам. Той вика, абе на смърт бе, абе не чувам бе, това е още по-силно. Абе на смърт е осъждана. А, на смърт е, па тъй ти си осъден на смърт, па всички сме осъдени на смърт. И вика, станаха събитията, делото оцеле, съдята вика си за мен. Така че не искам да кажа лошо за Румен Николов, майора, да е жив и здрав, Господ да го благослови, но да се покае, ако е вършил престъпление, ако е поредил хора, ще е плохо. Защото това е, това ще бъде и това пак ще бъде за малко време, да знаете, тази свобода е за донякъде. Деца ще възстанат против родителите и ще ги убият. Вие знаете, че имаш такива случаи в България. Две деца, вълче момиче, убиха баща си и майка си. Някъде тук по дефилето беше, не помня къде беше. Ще бъдете мразени заради моето име, но който претърпи до край ще бъде спасен. А кога ви пъдат от една синагога, от един град, бегите в друг, няма да изходите градовете, докато дойде си човечеци. И когато ви пъдат от едно место, бягайте в друго. И мен ме съветваха на църквата Бачо Киро, нямам нищо против църквата, против хората там, събраха си пастирите да ме съветват, да ми обяснявам. Първо, че виденията и сънищата били за Стария Завет. И аз им казах, добре, имам няколко въпроса, да. И Йосиф сънува сън, не бой се да вземеш една си Мария, не бой се, вземи детето и Мария, бегай в Египет, бъди. А, бе, това ми е още Стария Завет. Кога почва Новия Завет? Новия Завет вика, почва от 50-ница. Това е ново. Как че е Новия Завет от 50-ница? Добре, от 50. Апостол Петър вижда видение. Летре, за коли и я. Нали, плащарите се вижда. Апостол Павел вижда един македонец в видение, обикна, да дойде да им помогне. Апостол Ян вижда цялото откровение в видение. Сега те от Стария Завет ли са и от Новия, тъй като си от Новия. Ти, бе, ти за къде се мисля, ти дали си апостол, ще ни даваш примери с апостол. Не съм апостол, а вие казахте, че виденията, откровенията, сънища са от Стария Завет. А ти е от Стария Завет ли са? Ще ти забраним да идваш тук на църква. Добре, викам, вънка пише, имаше табела. Вход свободен, като ви пишете. Вход за християни забранен, няма да стъпате. Те се ядосаха пак. И накрая, добре, да идваме на църква. Ще идваш, но ще мълчиш. Добре. Добре, ще идвам и ще мълчам. Обаче тръгвам коридора и чувам. Излез от тук. И аз излезах. И сънувах сън. Една много дълга лопата. Пред Бачо Киро дръжката е на среща, беше младежки театър. Не знам сега дали не е още. Пак ли? Дръжката е до там. Тримата пастири стоят пред вратата. Дръжката се дига до небето вертикално. А пред всеки пастир има по един такъв голям котел, перапник, нали знае. Удра перапника на първия пастир и той се сплеска до земята и почерна. Тига се той. Удра втория котел, той се мачка, но се натигна, изправи се собствените биосили, но посига почерна.
Дига се удар третия котел, котела подскочи и се калайдиса тяло. Какво е това видение? И срещам пастира с калайдиса и котел на халите. Викам, слава на Бога, брат, слава на Бога, брат Петър, как си, какво правиш? А викам, царувах сън, вие казвате, че сънищата, виденията не са от Бога. Ама теб те царува, викам, искам да ти кажа сън. Ще остави Господ Исус Христос тронната зала в небето и ще това да говори на Петър Вели. А викам, изслушай ме, човек. Толкова е трудно да ми изслушаш. Добре, айде, говори. И му казвам, сънът, така, така. И какво значи това? Значи, че първият пастир ще си отиде, вторият ще го свалят и те ще те сложат на председател на 50-те си. Така ли? Ела в неделя да го кажеш и кога Бога. Ама аз ще му кажа, ама нали казвате, че сънищата ли са от Бога. Ела вика да го кажеш. И така стана Мирешкия първият, който няма да и защо, кракът ти няма да стъпи, повече не стъпи. Тръгна към гарата, получи инсулт, падна и повече не стъпи на бачко. Други ми свалиха дъво, но това беше, че това третия пастир, тия двамата ме нападаха, той се подсмиваше отдали и не каза една дума. И Бог ги прецени. Какъвто ще да е патриарх, пастир, председател, не можеш да кажеш, че те изгоним от църквата и не може да влезеш тук. Затова ще си казал едно видение. Какво е това? Може да не го приемеш видение. Може да не го приемеш, ако искам. Вярвай. Така че това е истина. Ще ви гонат. Даже ето святия дух излиза от тук. Излез. И аз излезах. В България има достатъчно и София. Много църкви, където можеш да отидеш на друга църква. Няма нито една, която е идеална. Нито една църква, която да е абсолютно идеална. Но важно е където и да отидеш на църква, да търсиш Господа. И тук като дойдеш и там да дойдеш, аз ви казвам, пред Бога ви говоря, бил съм на Бачакиро, чувствам сила, помазание и присъствие. Бил съм, кажи Димитър, чувствам помазание. Бил съм в Александър Невски, усещам помазанието. Бил съм в Кокрешанска, помола се, усещам помазанието. Бил съм в католическа църква, като бехме в Париж, отидах в католическата църква, страхотно помазание. Обаче цялата църква на колене и там се моля. На кого се моля? На Исус. И след като се върнах, ме срещат те ни там. Във влака явно съм дебел. Викам, ти си католик. Викам, не съм католик, бе. Абе, християнин съм, бе, хора. Не, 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 ние знаем за тебе, ти си католик. Е хубаво, то знаете. И така, ако имате въпроси, до тук сме, ще бъдете мразени, но и да сте мразени, не се безпокойте, ако Господ ви обича, омразата и до никъде няма да стигне. До никъде няма да стигне, ако Господ е с теб. Да те мрази целият свят. Важно е Исус да те обича. Е, неприятно е, когато разбереш, че хората те мразат, нали, по-добре да те обичат. Обаче съм чувал и такова нещо. Един пастир там, обаче пира там. Брат Петя. Брат Петя, ние много те обичам. Аз в момента си мисля, горе-долу колкото Саул обича Давид. Прави вина пред главата. И за това ти казваме да мълчиш, защото те обича. Е, те са искали да ме запазят това, за да се. Да не влизам в очите на врага. Ако имате въпроси, казвайте под това слово как да постъпваме. Да бъдем ли хитри, да внимаваме, да знаем, че сме пуснати. Бог ни е пуснал в този свят като агнета между вълци, като овци между вълци. Да не се доверяваме на човечите. Защото сме наивни, доверяваме се, ето аз.
Изповядам, аз съм виновен, сестра ми да изгоня от радиото. Аз. Къде работите? Тя в радиото, аз 6 септември. Оп, ай. Ако бех постъпил като братовчетка ми, трябва ще кажа ми, с сестра ми се работиме на едно и също място. Тя в едно място, аз на друго. Но ви съветвам и сега, въпреки демокрацията, нещата не са се много променили. Ако почват да ви разпитат такива следователи, кажете им, чакайте, къде сте тръгнали. Последствени отдели сте, ще трябва да отида в 6-то района и в кое района е и къде си. Доктор Лонг има анкетни карти, например. Има анкетни карти в доктора. А, и си ги подписи. Пишат, да, пишат там, телефон, адрес, такива неща. Добре, няма въпроси. Тогава ще се молиме, нямам списъци. Димитър Ярчев, тук ли той винаги го има на Авона? Може ли за мен? Кажи, страги. Нещо, мен ушива, уморявам се. За тебе? Да. Ако може. А... Тетя, наши, че на един твой син, мой рожден ден. Да. А? Казваме. Сутринта пуснах скайпата, има рожден ден. А то не ти има рожден ден. Той искаше да се... Не му писаха вътре, ще немах време. Ще му пиша до вечера, ако сета чети. Добре ли е? Какво прави? Аз му казах, че си на църква и не можеш да дойдеш. В нас да е, ако. Да. Той не знаеше и къде ще бъде въобще. Кой е? Тони. А, ти идиш. Не, не знаеш, той като. Да се моли. Да се моли. Да. Няма, че има тук някои дни, ми е доста спорен опут. А учителя ли? Да. И за Божидар, за възвързано освобождение. За Божидар. А то Божидар, ходи ли на църква? Не, не може да ходи. А, за сина ти? Добре. Васко? Не, не. А, за мен искам да се помолим, да се помолите, защото аз ходих на преглед за сърцето, кардиограмата не ми е добре. И те ми казаха, взимаме болници, аз отказах, разписах се, че не искам, и казах, че моя лекар е Исус Христос. И казах, че аз си го казвам за себе си, че най-голямото лекарство за мен е това е пост и молитва. Аз други лекарства не искам да взимам. Въпреки, че... Ако го вярваш, защото ако си под влияние на някой учител, може да пострадаш. Вярвам за тази... И после се чудиш, като тия двете дето, ма теб те не имаш още, първи лекарството и момчето умря. Не, аз не съм взимала лекарства. Просто казвам, че лекарството за мен е пост и молитва. Аз вярвам от тази. И аз го вярвам. Вярвам, но просто... И Панчо много го вярва. После... Да. Абсолютно. Но има една книга Исус, Син Раков, където цяла глава е посветена на лекаря. И лекаря Бог го е създал, на него Бог му е дал знание. Той знае, довери се на лекаря, е, много се повай на Бога. И тая глава завършва. А човек, който нарушава Божиите заповеди, Бог го предава в ръцете на лекаря. Затова преди всичко Божиите заповеди и после. Но и него Бог го е създал. Казва, Бог даде лечебни свойства на тревите и благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Благоразумен няма да ги пренебрегне. А неразумен си, абе не ме интересува. Аз съм свидетел сега за някои неща, които на Боримира баба я. Лекарите изписаха без надежда, казаха на сина и най-много да изкара най-много 2 месеца.
при българците не работи. Не работи. И тя сънува сън. Ти, ево, тая трева, така да ти вари по-малко, 3-4 пъти на ден и се оправиш. Почва бабата да пива тревата, минава 3 месеца, той казва на Янко, тя казва на си да си Янко, гари лекаря, каза да ме водиш на контролен преглед. А лекаря му е казал, 2-3 месеца и си заминава. Водя на контролен преглед, докторите чудат се, какво ставаме, бъбреците работят, какво стана. Аз вярвам, че Бог е подействал. Но какво е при нея? Послушай. Бог ми казва, дори от тази беше. Слушах едно свидетелство в Александър Левски, един човек от Серен от Драг. Тика бех болен от Драг, умирах. Знаех вече кожни кости бях станал. И сънувах сън. Идва един. Ангели ми казва, няма да умреш. Кажи на женати, ето тия широки листа да бере, да ти вари и ще оздравеш. Почава ми вари от широките листа, да има един репи, такива широки листа, и вика, аз оздравех. Отивам направи докторите и казва, какво направи, какво се лекува? Вика, лекува се, ето тия широките листа, да ви дай ние да варим и тук от раковата болест. Варат ми към раковата болест, ама не оздравява. А то е послушание. Направи го това, види се. И така че и лекарите, Бог ги употребява. Молих се за директора на болницата в Балчик. Беше болен от рак. Говорихам, докторе, не мое, много да ти обяснявам, защото вие, докторите, искате всичко да ви е ясно, коя клетка, как работи, коя система, кой орган. Абе, вика, говори, не се притеснявай, аз не вярвам на медицина. Как ти си директор на болестта, ти не вярваш на медицина? Викам, каква ти е специалността? Вика, аз съм хирург. Съм ви разказвал тази история. Оперирах, вика, двама професори от университета. Единия и двамата от апандесит. Единия резнахме апандесит, оправи се, донесе ми една бутилка уиски, един букет, една кутия бобони, благодаря да си жив и здрав докторе. Здрав съм, тръгнах вече на работа. И се прибира вкъщи, прекрачва прага, вика, на апартамента, пада и умира. Некво тропче, заседнало на сърцето и инфаркт и край. Аз съм се старал, каквото мога. Другия, се казва Христо Бояджиев. Аз Христо Бояджиев го познавам. На Марето ми е. И не тая нашата Мара, една друга Марина. Той е взет на Марина. Наша Марина. И той е професор. Докарах го спукано към мисля. Разрезах го, вътре вика каша, вика, и като го разрезах, вика, от това човек не става. Обаче, дайте да направим какво трябва. Елате тук, дайте една тава, извадих го, пиротията в тавата, дайте сапун и гладка вода, почнете сега да миете. Миеме, вика, там нареди го, напълни го. Зашей го, вика, маме, то няма да изкара до утре, ама. Сега Христо Бояджиев продължава да работи в университета, аз го познавам. Жив и здрав. Слава Богу. Обаче, знаеш ли кога е вика тайна? Докторе. Когато аз оперирах Христо Бояджиев, жена му беше на вратата на операционната на колене и се молеше за мъжа си. Да. Това е тайна. Така че ето, те са лекари. Понеже аз му казвам, абе как не вярваш, ти си хирург, бе, човек си чупи крак. Ти наместиш костичките там, наредиш ги, гипсираш ги и те зараснат и човека е здрав. Той вика, така е, аз ги режа, аз ги наместя. Но ти ми кажи, аз ли правя костите да зараснат? Аз ли правя костите да зараснат? Това Бог е
дал така, че да зарастват кости. Така че слава Тето, той е доктор на Балчик, на болница за директор, прославя Бога. А ние си мислим, докторите не вярват, а я си мисля, те всичко трябва да си обяснат. И така, така че и лекарите са от, от Бога, и те се разболяват. Кажи се, абе, пак забравих името на си написах. То! Цоньо! Цоньо! Лекаря, какво стана, нали, как мина и той, не знам как мина, обаче някой беше там и ми държеше ръцете, сам се е прекръстил в коридора, го питат, самия лекар, нали, и след това се виждаме с лекаря, вече като мина, нали, всичко, минаха 10 дена и той ми казва, не знам как стана, обаче тебе някой те пази, и аз казвам, този някой е Бог, и аз усетих, той ми разказа, нали, как по време на операцията усетил, че някой му е движил ръката. Да, всички лекари казваха, че ще умре. Просто те много беше тежък случай. Да, и слава на Бога, Бог го запази и него и мен, нали, и всичко мина. Но лекарите усещат, нали, това сме да... Усещат, аз говоря с един хирург от инсулт. Той е черък на хирургия. И казва, много чудеса стават в живота ми. Например, вика, имаше един случай, човек имаше тумор, това е тумор, предната част на мозъка, а тук има, вика, много кръв, предната част има много кръв и трябваше 3-4 банки, казахме да примерят 3-4 банки кръв, защото е много сложна тази операция. Отварям, вика, черепа, нито една капчица. Това не е възможно. Не може черепа да не тоя, че умре, вика мозък. Нема. И докато оперира, няма кръв. Човекът се оправи жив и здрав. Аз не може да го. Ама Господ го прави. Но той ми каза, когато някой си заминава, аз го усещам. Не гледам апарата, а усещам, че нещо минава по край мен. Аз оперирам там, нали, главата, черепа и изведнъж нещо. Заминавам нагоре. Поглеждам апаратурата, равни, че човекът си е заминал. Така че неговата майка беше християнка, вярваща, тя ме е запознала с него, лично там да се молим и за него. И ми предлагаха да ме правят мисионер в Монголия, защото тя ходиш там. Нещо беше някаква монголското посолство или лава в Монголия, там ще ти помага да станеш мисионер. А, Монголия баш много не мисли. Не ходи. Но ако Господ беше казал, заминай, ще ги ми, нема Монголия, нема. Бог като каже ти пази, се пази, а като вориш на своя глава, тогава работите не върват. Тогава. Така че много здраве на Антонет, ако се чуете, видей го, но нямах време да го напишеш трета. Той също праща много здраве. Каза, че също праща поздрав. Абе, тук, ама не можа да дойде днес. Тук е момента. Тук е момента. Обаче не можа да дойде. А, тук? Тук си. Е, Бог да го благослови. Е, вие днеска си имате празненство. Много поздрави. Добре ли? Жив и здрав ли? Да. Жив и здрав е, жив и здрав, но това много... Ама с вярата как е да не се отклонил? Не, държи. Не, държи, здраво. Държи здраво, аз чета на българския патриарх Кирил. Чета трудовете, пет книги има той под Господа. Защото им откроени, че този човек не е спасен.
Откриха ми се за него някакви работи, чудесни работи. Тия книги има чудесни работи. Говори за себелюбие. Себелюбие води към славолюбие. Да. Славолюбие води към властолюбие. Властолюбие води към отклонение от вяра. А нали, той е бил власт, па трябва отклонение от вяра. И ти отклонения бавно, но сигурно ни отклоняват от самия Исус Христос. От самия Господ ни отклоняват. И ти отклонения той не продължава на там, но аз си мисля, и водят към поклонение на Антихриста. Това е задачата на страната. Защото това властолюбие води до гордост. А гордостта пише в Притчи, пише там, а горделивия е мерзост и за Бога, и за човек. Горделивия човек, дали е духовно горделив, дали е политически горделив, какъв да е, той вече е такъв. Чудесни неща има в неговите тия 6 тома под Господен, но за съжаление Господ ми откри, че не е могъл да влезе в небесно царство. Не е могъл, страшна работа. Али аз ви го казах това, за да вие го разбрахте, че говоря за руския патриарх, не за руския. За българския патриарх, че... Кирил, първия. Али той е писал там. Аз му чета, той го пише в неговите трудове. Али, за да няма вие до земята, са виновни в американските интервью. За няма вие, вече какво си за и какво е това? Славолюбие. Самото това нещо, което той го говори. И докъде е стигнал, да се... Той изпълнява и поръчки. Да хвали и това, което сега он да ще ви показа какво е било след революцията. И той казва на 68-ма година на конгреса там в Москва, че благодарение на октябрийската революция се е отприщила вярата в Съветския съюз в Русия, нали, и се е получило голямо съживление в руската държава. Голямо съживление. А в този филм показва как трошат това кабанарите Григорий Климов. Григорий Климов пише в неговата книга Числото на Антихриста. Той е началник на 13-ти отдел на КГБ. Князът на този свят е книга. Князът на този свят. Плеярдите не са могли да поемат материалите от чупените кампанари. 62 хиляди ли беше? 62 хиляди църкви са разрушени в Русия. И сега, ами тогава започна, нали, истинското християнство. Еми, какво да правим? И аз ви зарувам точно на 6 юли беше Добрая, или март беше. Там, че беше нещо 6 или 9 или... Чувам глас да съм излез на двора и стой на пътека. Аз излезнах и стоя пред нощта на пътека. Гледам звездите. И изведнъж едно огромно огнено кълбо минава над главата ми по пътеката и прави е така. На зигзаг върви и отиде към Ярена. И чувам, лягай да спиш. Лягам да спа и почвам да сънувам, че се намирам на полето, където сега лепци гъли има. Да. Тогава беше поле. И стоя там и чакам. По едно време пристига това огнено тълбо, грамадно тълбо, и застана на 2-3 метра пред мен. И вътре виждам
не помна, два или три дяволи, както ги рисуват по православната, супашки с рога и един. Такъв монах ли е, свещеник ли е, с дълга брада, с черни дрехи. Вътре в това огромно кълбо. Носът отива. И изведнъж земята се разпукна, плава си се повика така, пръсна се кавлото и тия дяволите заедно с него в земята и се сбори. И сутринта Националното радио съобщава. Тази нощ почина негово Светейшето Българския патриарх Кирил. Тази нощ. 71-а година е това. 71-а година. 71-а. И казвам го, защото не че го мразя или че имам нещо против него. Но аз също бех прочел Марина и Зима, той вестник, аз го пазя. На първа страница, църковен вестник, имаше уводна статия по случай рождения ден на Ленин. И там такива хвалекция за Ленин беше. И между другото съм запомнил, че Ленин е най-великият пророк на Земята за всички времена. За всички време. По-голем от Моше, по-голем от Исус Христос, най-голем е пророк Исус, ама Ленин по-голям. И сега той в неговите книги пише, че отклонението от вярата започва, когато човек обърне внимание върху себе си и обърне внимание на себелюбие, на славолюбие. И това славолюбие го издига нагоре, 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 нагоре. И той почва да прави компромис. И докъде стига, че от служител на Христос почва да става павно служител на Антихрист. И затова ние говорим сега и казвам, казвайте си от тази партия. Нямам нищо против самата партия, организация, не ме интересува, нямам нищо общо с нея. Но, ако членувате в тази партия, вие ставате си участник. Вие ставате си участник. Искате и черек. Знам. Гойчо ми беше партиен секретар на завода за тук главно строителни дори. Беше партиен секретар. Първи братовчет, полковник, комунист, други братовчети, роднини имат. Аз си ги обичам, те са ми роднини. Но това е истината. Това е истината. Извършили са страшно много престъпления против вярата, избити са 200 свещеници по най-жесток начин в България. Избивали са ги с кирки, с лопати. Брат Христо знае за свещеника в Усойца ли беше? Са го разпънали. Разпънали са го в това кариерата. Там и са го стрепали с кал. Тази лисарката на Саранци ми разказва, че техният свещеник са го вързали, първо са вързали синово за едно дърво. И след това са го вързали за един мотоциклет с едно дълго въже и са го влачили 2 км по шосето и са го закарали пред лицето на сина му. И са налели една тува бензин, запали са го и са го изгорили. Ама той бил благославял и се молил за полицаите. Молил се за тия, какви беха имаше, жандармерията. Сега има ли жандармерията? Има. Еми, да се молиме. Да се върши. Еми, ще се молиме, разбира се. Съвестно. Ми се молиме за тия хора. Те рискуват живота си там, да ловят бандити. И трябва. И молил се. Има отряд за борба с тероризма. Освен това, може да има грехове, може да е предал някой ятак или някой. Има съд за тая работа. И нямаме право да го убиваме, защото и това е моето мнение. Колкото и голем грешник, като Каин да убил брат си, нямаме право да го убиваме. Господ каза, който посегне на Каин, седемкратно ще го свиши. Нямаме право. Може да бъде осъден, но до живота е за това, да го кара да работи там, за да има време, може да извика
Защото убиването предовременно пречи на човека да се покае, да спаси душата му. И затова е най-страшният грех. А не че убие тялото. Тялото е то рано, нека си забие. Ама му пресича живот, той не може да се покае. Затова не убивай. И затова се отказвай от тия политики, които и ще да са сега и не ги защитавайте. И се пазете въобще, ето, Бойка ще ходи на митинг. Не отивайте на митинг, а там има друг дух. Там има друг дух, който ще ви пане и почне да крещите и да лъжете и после, о, еле, какво става с мен? Аз бех в затвора. Защитавал се е човек. А преди да го защитя, бех в затвора в Павлодол. И казахме там, който иска да дойде там да говорим за Бога и дойдоха малко хора, 20 души хора дойдоха. И аз им говоря, че каквото и престъпление да сте извършили, ако вие го признаете, ако ви изповядате, аз ще ви спали. Господ е платил цената, ако преметни си Христос, той ще ви прости грехов. И там един циганин реве и плаче, вика, как ще ми прости, бе, как ще ми прости, бе, колко моли, бе. Викам, какво си направил? Ами отих да крада, вика, в една къща и излиза един дядо. Ние мислехме, бехме разобрали, че тия хора немах и няма никой. А той дошъл от цело дядото и отваряме вратата в коридора и той вика, какво бе, момчета, какво искате? Казва, рамуших, вика, прави, той пълно е уже. Обаче, вика, знаеш ли какво стана? Много скоро след тази история, брат, жена му, двете деца, удари ни влак и ги изтърпа всички. И един глас ми говори, ти уби брат си, ти уби брат си. Осъдиха на 15 години затвор. На 15 години, вика, че се молим ли за тебе, вярвай моето, че Господ е много милостив, че ти прости греховете. Другия красив, 2 метра мъж, хубавете. Вика, аз убих жена си. Как? Абе, вика, карахме се. От време на време, почна да ми крещи. Да ми крещи. И аз си креща. И се укротим. Поживеем. Пак се скарахме. Тя имала нещо психично. И един ден, вика, тя грабва ножа, дето работи там този, замахна да го удари и аз загубих съзнание. И след това видех, лежи блок в кръв, аз съм добил много ли сърцето. Това стана, 20 години. Може ли Господ да ви пусти? Може, ако повярваш. Ако повярваш, бехме си брат. Димитър Куличев там. И като излизаме, то е интересно, че на вратата, като влизаме, на КПП-то, полицая, държи Библия. Отворя една Библия и си чете. Господ е дал път. Да. И в това време отгоре третия чин. Три етажа ли са третия. Ууу! Убийци! Убийците станали християни! И аз си, ей, а вие там за решетките светци ли сте? Те блъкнах. Тие убийци може да отидат себето, а уния да се съмолят в ада. Дето, нали, какво правите там, като сте толкова святни? Но не знаеме, ето, той е това, момче признава. Кво ми е правил този дядо? Сега ми, какво искаш ме уча? Кво е, аз го рамуча? Така и той е, опитал се е да, нали, да намуши доктора, ама доктора го е застрелил. Но това е добре, че го казват, за тия, които имат намерение да казват, да си правят сметка. Без свидетелства... А той е, той е за... фарета. Той е фарета и чака... Без свидетелства, една моя, моя племенница, аз може да съм го споменал, се роди с синя ръка и... Ама, то току-що родено дете, докторите се чудиха какво да правят. Аз се ходих, ходих там, даже директора на болницата ми беше така познат, добър познат.
И вика, толкова малко ни операция да правим, какво да правим? Викам, ще се молим. Тогава и други хора се включиха така, докторите. Казвате ми, добре, под наблюдение в специални условия детето. И за няколко дни, защото казаха, ако 2-3 дни не може да се промени нищо, ще остане без ръка. И това дете Господ го поживи, оправи се, ръчичка, всичко, няма и следа от това. Сега е вярващо дете. Това е Бог. Божията милост, но Господ показа тогава и баща, и майка, и не живееха добре, в смисъл, че не бяха семейни, е така. Се беше родило детето. Да, това има значение. И още едно свидетелство, то е за мене, като сигурно 6 годишен съм бил, но като взеха да разказват братята тук, ми, аз си го спомних. Да, спомних си го, Господ ми го даде за ръката ми. Счупих си ръката на 6 години, паднах от едно място и с другата ръка се подпрях добре, обаче стая някак си застанах и се счупиха двете кости. Повисна, клюмна просто ръката. И баща ми, много як човек, с доктора двамата дърпат, не могат да срещнат костите една срещу друга. Ти дето казваш хирурга, нали, какво прави? Не могат да ги срещнат. Бре, отиваме на рентгена, от рентгена до операционната и там, където гипсират, нали, това някакво разстояние, баща ми целия вир вода, защото трябва да не се размести, нали, да ме носи. Да, няма, да. Няма възможност, нали, от там някакви, вероятно е било и почивен ден. Бре, дърпат двамата на места и по едно време доктора вика, не мога повече, няма какво друго да направим. Лекичко закачил така двете кости и вика, така ще го останем. Оставяха го така, тая ръка е по-здрава от друга. Благодаря на Господ. Да. Кажи, брат Георги. Може и за мене също да се помолите, тъй като имам проблеми и поради това нямам така мир, нямам отдих. Това е за което искам да помоля. Ами, ей се ли тук? Благодаря. И добре. Кажи ги кажи за. Едно кажи. Добре. Стоявте. За Елия. Заре и за всички има 5-6 сестри, за които се молим. Брат Димитър пак. Брат Димитър пак се беше обадил така. Да, молихме се, но това може. Абе, нещо има, което пречи за него, Господ да му даде. Амин. Разкрие. Знание, разбиране. Ти нали каза да прекрати връзката с жената? А не знам дали я е прекратил. Ако не я е прекратил, няма да стане. Не стане. Това е някаква връзка с някаква жена там. Връзка, връзки за обувки. Така, да се изправим. А, брат Христи. Еми, откровение, не ти да се молиш, не само, който вярвам, че други батели, не само на тебето нуждите за България, е на народа ни, за освобождение окончателно до кой антихриста, защото забраняваме училище да се учи, за защита на беззащитни. Моите проводи са 7 области. И допълнително има една сестра, казва се Емилия. Ти може би си я спомниш, ставаше на Болина Ливада, някакъв с обички, идваше той или нещо и прече да идват събранията. И като фане по телефона един път, два пъти годината ми се обажда и ми говори се за такива некви камангли от Тома, Твара, викам, това е резбе. Не, аз уважавам много брат Петър, искам да се видя с него, да говоря. Да се говори тази жена Господа е докосна и да освободи от тия връзки на ереста. Ами ви сега, това отклонение от църквата не е редно, защото ние сме частица от Христовото тяло и когато се събираме, действа Святия Дух между нас. Какво става не знаеме, обаче го вярваме.
от това, което е писано. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. И ни очисти, от тук си отиваме освободени, улекнало ни. Нали? А защо тя не идва? Може би някой да я наругал, някой да я оскърбил. Не, нещо и пречи. Да може да после да говори покаяние, за да може да лови в чакване. Нещо и пречи да дойде. Добре, да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че имаме тая възможност да събираме в Твоето име, да споделяме нашите опитности. Благодарим ти, че ти си ни водил, привлекал си ни към себе си, изобличавал си ви, наставлявал си ви, изцерявал си ни много пъти, спасявал си ни от бедствия, от катастрофи, дори ние не знаем колко пъти си ни опазвал. Ние ти благодариме, Господи, за всичките Твои грижи и за голямата Твоя божествена любов към нас, грешниците, и те молим да чуеш нашите немощни молитви и да ги изпълниш в сила. Амин. Благослови, Господи, чуй молитвите на брат Христо за България. Всички ние желаем България да бъде благословена и опазена, но ти предупреждаваш, че поради греховете за наказание е подготвено от Господа. Наказание, наводнение, градушки, земетърси. Но те молим, ако има такива наказания, Господи, да няма жертви, а да бъде само предупредително, за да дойде народа ни до спасително покаяние. Молим те, неговите 6-7 области, ти да ги разгледаш. Молим те и за Емилия, тази жена. Не я знаем коя е, но ти я знаеш. Това, което и пречи да ходи на църква, премахни го. Амин. Защото вярваме, че не е Твоята воля хората да се отделят от църквата, защото там, като се отделят, колкото и да четат, колко да се молят, те изстиват. Молим те за всички такива, които са напуснали църквата, които и да са те, и са се отделили, и са оскърбени, и са разочаровани. Молим те да ги върнеш в църквата, Господи, и да ги помилваш, и да ги помогнеш, ако са се отклонили поради грях, да се свестат, да се опомнят и да се върнат при своя и нашия небесен Отец. Моля те да благословиш сестра Поли, да изцериш за това, което има проблеми или главоболи или настинка, изцери очите, изцери цялото и тяло, изцери баща й. Укрепи силите му, Господи, сърцето му, благослови брат Димитър и целия му дом и род. Молим ти и за неговия баща, който е в немощ. Помилвай го, Господи, смили се за него. Милост и за бащата на брат Иво. Милост, Господи, за този човек. Защити живота му. Той е отказал операцията. Ти можеш да го оперираш безкръвно. Молим ти за Лидия, която също е отказала лекарска помощ и разчита на доктор Исус. Ние те молим, универсални лекари Исуса Христа, изцери сърцето на Лидия. Изцери и помилвай, Господи. Молим те за Емилия, за Лора, за всички Твои люди. Молим те за Цоню, Господи, и дай му съвършен мир и съвършен на радост. Свести го, помогни му да свести и да се опомни и да не се отклонява пътя на вярата, защото тия отклонения понякога са фатални и за здравето, и за спасение на душата. Говори му на сън в нощно видение, чуй молитвите на майка му. Молим те за брат Георги и за неговите проблеми, Господи, мир дай в душата му и здраве на костите му. В името на Исус всички болести, зли и чисти духове, напуснете духа, душата и тялото му, отивайте там, като Бог ви определил място. Не се връщайте, не обрежете друга душа. Милост за брат Тодор и за неговата дъщеря, съвършено здраве и спасение на душата, и милост за брат Антонио. Сега те молим и за тия сестри, Елия, Радостинка, Емилия, Роси Ганева и други сестри има, които имат проблеми с щитовидните жлези. Господи, помагай им! Лекарите вдигат ръце и казват, не можем да помогнем, но ти можеш, защото е писано за теб, че ти лекуваш всяка болест и всяка немощ. Амин. Всеки орган можеш да излекуваш, затова излекувай
щитовидните им жлези, за да бъде за Твоя слава, да се слави името Ти, Господи, молим Ти за Владимир и за неговия дом, за Кирил, за Елена, за Кирил, братко, освободи го от демона на хазарта. Молим Ти за брат Тихомир и неговите проблеми, благославяй го, потърбявай го на Божията нива, Господи, ръководи го и пази го и благослови целия му дом и род. Мило за Страхинка и за Димитър и цели Страхинка, премахни болките в краката и цели съвършено и за Димитър те молим да му дадеш погноса към цигарите, да го освободиш от цигарите и от всякакви нападение на противника, да бъде развързан и освободен. Молим Ти за брат Ясен, благослови го, разреши проблемите му. Молим Ти, Господи, за брат Антуанет, днес му е рожден ден. Благослови го, помилвай го с всякакви материални и духовни благословения. Благослови целия му дом, благослови майка му, баща му, брат му, снаха му, племеничката, целия този дом ги благослови и дай мир в този дом с всякакви благословения. Молим Те, Господи, да благословиш Симеон, който има нужда от вразумяване, чуй баба му, чуй молитвите на сестрата, Господи, това момче да се опази, да бъде Той кръгло сираче. Ти защищаваш сирачите, Ти им помагаш, моля Те да му помогнеш, Господи, помилвай го, милост за Лора и майка и благослови ги, пази ги, помагай им, разрешавай проблемите им, давай им сила и живот. Молим Те и за брат Димитър, благослови го и него с всяки духовни и материални благословения. Мир и рай, дай мир и радост душата му. Сега Те молим, Господи, за Валентина, която надигна се малко, но е непокорна, постоянно роптая негодува. Дигни я на нозете и да може да самообслужва. Мили се, Господи, освободи от родовото проклятие, от ако баща е предавал хора и тия хора са били убивани. Ние Те молим това проклятие да не пада върху нея и брати, който пък те катастрофил ли си и чупил и двете ръце, ние Те молим и помилвай и брати, Господи, шмили се за тия хора, помилвай ги, молим Те за брат Васко, стопи това образование, съвършено да и цели. Благодаря Ти, че е намалял на половината, благодаря, че вече се храни и надава килограмите. Моля Те да ги освободиш и двамата от този комунистически дух, да отсечеш Той е демон, Господи, който ги лъже и те не се усещат, че като рекламират комунизма, лъжат и стават съучастници на лъжа. И други, ако има такива, освободи ги, развържи ги. Благодаря Ти за подобрението на Румяна и Те моля за пълно, съвършено изцеление. Благодарим Ти, Господи. Молим Ти, Господи, за Мартин, който има проблеми с краката. Той човек се покая усърдно и свърли пистолета от дома си. Зазидал го е, може би не е трябвало, трябва да го върне в полицията. Той го е зазидал бетона. Но ние Те молим да го благословиш за тая ревност, за това, че си се съгласи да бъде очистена библиотеката му от всякакви богохулни атеистични книги, които оскърбяват Бога. Благослови го за това негово решение, благослови майка му, съпругата му. Молим Те, Господи, за това измъчено семейство на брат Никифор. Помилвай го, освободи го, той вече на 90 години. Благослови, Господи, съпругата му Цветана, изцери гръбначния стълб. Стопи шиповете по гръбнака и развърши и освободи от дух на шизофрения, дъщеря му Лиляна. Смили се, Господи, за този дом. Сине Давидов, милост за нас грешните, помилвай ни. Опази България от духа на Антихриста. Моля Те, разкривай делата на антихристите. И молим Те, Господи,
да ни пазиш, да ни помагаш. Избрати ангелите си да пазят църквите ти. Разрушавай делата на окултисти, магиосници, сатанисти. Разсипай, разрушавай делата им и освобождавай твоя народ. Молиме те за духовно съживление и пробуждане на българския народ. Амин. Благослови патриарха и цари го, Господи, него има проблеми, едва му ходи горкия. Помилвай митрополити, помилвай епископи, монаси, свещеници, пастири, учители, дякони. Молиме те за благовестителите, малки и големи, които разнасят благовестието из България. Господи, молиме ти да дадеш жажда и глад за Божието Слово. В България са пръснати много Библии, много Евангелия, много литература. Молиме ти това семе, което е пръснато из България, да покълне, да израсне, да цъфти и да даде добър плод за вечен живот на мнозина наши сънародници. Слава да бъде името ти! Молиме те, благослови ония, които ни хулят, които ни клеветят. Помилвай ги, благослови ги. Сине Давидов, смили си за всички нас. Молиме те да чуеш молитвите ни, да погледнеш върху нас, събраните на това място, Отче Святи и Праведни, Творец и Господар на Вселената, през кръвта на Исус, през жертвата на Твоя Син, и да ни помилваш, и да ни благословиш с всякакви духовни, материални, физически благословения, от които имаме нужда. Слава, чест и поклона на името ти, Свята Тройце. Сега желаем всички заедно да ти се помолим, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наша насъщна, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. Ти не ги въвеждай в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небес и земя, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, несътворен, един съдъщен сега, чрез Богото всичко е станало, който заради наше човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и изправен, и преповедан, и възкръснат на третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и паще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, животворящия, който Духа изхожда, комуто се поклана и го слава, на равство с Сина, който е говорил чрез Божие, в една свята, Вселенска, Апостолска църква, и изповядваме едно крещение за опрощаване на греховете, чак се спасение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Така, може да седнем. Yes, we
Коалиция за България, там за предупрежденията и така по памет. Привръщам с предупрежденията. Кое? Чувам, привръщам с предупрежденията. Привършвам с предупрежденията. Това означава, че започват наказанията. Аз имам България, може да бъде кит на градина и после ми се додава рай. Може. Това ме подсеща нещо друго. Брат Илия Миланов е бил минал месец в някаква църква в Гърция. Малка църква и една там са гърци. Аз не дослушах цялата му проповед, че нямаше време, но каза така, стана една възрастна гъркина и казва, че преди години, 80, не знам коя година, имал сън, като твоя, че вижда България цялата в тръна и будили. И се молил, Господи, какво значи това? И след това картината сменила, почва да растат и рози в България. Това е сълнува една гъркина по свидетелство. Търните почнали да цъфтат. Почнало да има рози. Така споделя брат Илия Миланов в една проповед от 14 февруари, ако се налъжа. Дай Боже, дай Боже. Да има рози. За тази сестра ли, как жена Емилия, дето я предложих тук, дето нещо и пречи в църквата, виждам една саксия с някакво растение, ама не виждам го растение, виждам едни такива дебели листа, зелени, не знам как се нарича това, ама саксия виждам, че... Саксия, а това за кое? За тази жена Емилия, която я предложих, че нещо и пречи да я идва тук. Аз чувам горко им на тия, които са напуснали църквата. Е, виждам, жалко, но пак не стане. И за сестра Руми, чувам да прегледа живота си. В момента не се спомня, защото тетрадката съм извадил, но ако сетя ще го кажа до този. Сестра Юлия. Сестра Руми, твоята племеница, да прегледа живота си. Сестра Руми, Румяна. Тя си е прегледала живота си, а тя си изповяда втори път пред свещеник, победния договор си изповяда едно за друго. И благодарим на Бога, че е по-добре сега. Възстановява се и вярваме, че скоро ще излезе от Бога. Така за България казах... Ето това е страшно. Нейния съпруг е страшна работа. Алкохолик. Сестра вика, друга жена няма да може да го търпи. Румяна е мъченица. Търпи го, покорява му се. За мен и вика, аз не познавам друга жена толкова да се покорява на мъжа. Вика, аз нямаше да. Алкохолик, който каже, той това е. Мамо, слаквай, аз трябва да се покорявам. Това е. За България. Чувам, че може да бъде кит на градина и след това ми се казва допълва и райск. За нас... Може да бъде. Да. А дали ще бъде? Да. За... Ако всички се молили за България, но ако всички кажем, кога се боги на тия хора, нашия народ е готов да чуе, да приеме, но народа ни объркат. Виж как помюшкат. Айде на една страна, айде на тобите, айде на другия. И народът търчи като в себе с пастир. И всеки иска да се прави на пастир. За напусналите църквата горко им. За бащата на Иво, каквото повярва, това и ще получи. Еми се молим, Господ, да му даде вяра. Придай ни вяра, Господи, и искат да постави. Камо видия. И Бог дава вяра. Бог придава вяра. Тя идва, тя лакува. Аз съм минал през такива моменти, когато съм се молил за някой човек, съм бил сигурен, че този човек ще оздравее. Е така, вяра идва. Така, и то се получава. За брат Георги, където се молихме, виждам брониран войник. Не бой се, брат Георги, ти си брониран.
Господ те пази. За брат Антоанет, заря. Изгледа заря. Заря ще има. Празник на небето. Нещо ще има празник у вас, да не е довел някоя германка там. Не. Не. Така, за Валентина. Значи виждам едно куче далматинец, обаче не лае, а мърда опашка. Еми лъже е дяло. Ако я храниме с не знам какви гъби там, не знам къде си, в Индонезия, ще отърве. Викам, гъбите ли те дигнаха за това всичко? Гъбите, тя гледа телевизията там и марят, марят, и тя само купува такива, как се казва, добавки, послабване и беше станала така послабване. Абе тия добавки много да им вярвайте. Може да имат някакво значение. Не дейте да ви тия добавки са чудотворни. Чудотворни добавки от това семе, от това, от това, не знам какво семе. То не може да е чудотворно. Чудотворен е Бог, Святия Дух, както Лидия каза. Исус е лекар и чудотворец. За брат Васко виждам една тънка змия, която върви напред и вади език. Това е комунизъм. Той ги върти, ни баща му е комунист, майка му е била на 50%. Обаче ги върти този дух. Али аз го усещам, все въртат, въртат, нали? Тия са по-добри. Нали, говорихме по тия въпроси, извинявай, искам това да ми запомните, ама да ме запомните, друго нищо да не се запомните. Няма, запомнете, няма само добри руснаци. Няма само добри украинци. Няма само добри българи. Има добри руснаци, има и лоши руснаци. Има добри украинци, има и лоши украинци. Има добри българи, има и лоши. Те са фанални, всички руснаци са добри, всички украинци били лоши. Да. Това не е верно, това като говорите такива неща, в момента лъжете. И Бог не благоволява в лъжата. Ами има в Киев, има такива, нали, хора, които са си дали живота и ли ги знаем, колко са и какви са. Не само и в Русия има, навсякъде има. Обаче да кажа, че всички руснаци са добри, това не е верно. Не е верно, има убийци руснаци, има убийци украинци, има убийци българи. Това е лъжа, разберете го. Това е русофилство, русофобство. Не се фащайте на тия бъдици. Не се фащайте, защото като станете, пример, русофоби, и правите руснаците, и той има пляда светци, ама светци, които по ход с лагерите са ги отец Арсений и други. Прочитете нещо, видите какво чудо е било. И тия хора са устоявали. Светци, руснаци, има и украинци също. И аз бех в Одеса, Одеса е покрайна. По това комунистическо време. Църквата в Одеса беше претъпкана от народ. И когато се четела, че нас символ на вярата, всичко е на колене. Немаше жена с непокрита глава. Там по това време. В църквата. А вземете, пуснете по интернет да видите и техните, да ги видите техните хора, измъчени хора, които са гонени заради вярата. И руснаци, и украинци. Не може да ги делим. Не може всички руснаци били добри. Не може да бъдат всички добри. Не може, защото има все едно всички евреи. Има бандити. Има бандити, те ли са добри? Бандити, аз съм чул, Бог е допуснал. Нали, имаше на една хода такава в Одеска, повекме. До мене си, ти един мъж, който каза, че е бил адъптат на Сталин. По време на войната е бил адъптат на Сталин. И съм докладен, Сталин го е питал, какви хора излизат от макаренковските училища. Това съм го чул от този човек, адъютант на Сталин. И той му каза, бандити, това излизат от макаренковските училища. Да се закрият. А бандитите разстрелят.
разстрелял. Това е. И сега ние не сме готови, слава на Бога. И сега давате един филм, аз го гледам от време на време. Сина на Сталин. Това какво учат хората на това? Сталин, той казва на сина си, ти си един хулиган. И той само сменява жените. От една на тоя генерал, дъщеря му от Лоня, маршал дъщеря му. И поне син на Сталин, те не смеят, хората дигат рана. И това се рекламира сега по българските национално. Рекламира се греха. Греха. Днеска е 65 години от смъртта на Сталин. Днеска? Ооо! Какъв по-съвпадение! И те може би за това го отпускат си. 53-та година, да. 53-та. Така, за Лиляна, която е болна от шизофрения, виждам един череп в нос. Еми демон. То череп е демон. За патриарх Неофит, за изцеление, чувам една дума покаяние. Ето той, ако не се е покаял, аз и да се покаявам. Това те чу, се каят, изпогадат се, патриархите си изпогадат там на митрополити, някакви стари. Имат си доверени старци, да. Имат си доверен старец, на който ходи си, някакви максим си ходи, изпогадат се. Даже четех, че той е призвал тогава всички митрополити да се изпогадат и да се покаят. Ама дали се да се слушам? Ама доверения старец да не му е върховчика само. А, не знам. Така, за разпръснатото но, семе. Но, чакай, да ти кажа. Бех в тази църква, не знам как се казва, в Лозенец, където е при сестра. А, преображение Господне. Преображение Господне. И на преображение ли беше там, кога беше това, служеше на Неофит. И трябва да ви кажа, че когато той се молеше, аз усещах присъствие и фундат. Ето, пред Бога ви говоря, защото е той, комунист той. Какъв ще да е, той като облече патрахила става служител. Също той като един офицер войник, като го срещне, его дава му чест и не го пита ти такъв грешник ли си какъв. Отдаваме чест. А аз го усетих, че той като се молеше имаше, когато другите се молиха, четоха, не знам, нямаше присъствие. Той като почнал се моли, усети полза. И казва, от това съм усетил, това не че имам към него нещо специални. Но го сънувах, че ето аз за себе си казвам, че разголвам се, разкривам се пред хората, че до кръста съм гол. И седа на една пейка и той дойде и седа, ама куца едва ходи и седа до мен. Обаче в тия одежди, като тия служебните, или там, и там. Ти се една до мен. Какво значи? Това е брат ти, боли се за мен. Нищо, че е патриар. Той ме е другото пее много хубаво. Брат му е диригент в хората, но и гласа му е много хубаво. Абе, хубаво и пеенето, да слави ме Бога, да хвали ме Бога. Добре, така, за разпръснатото семе на Божието Слово, част от семето е дало плод. Да, част от едите нас роптае. Вика, Господи, какво става? Толкова проповедници обикалят България, са живели от това. Долу камарци, един човек нямаше на Белите четвъртък в църква. Един. И аз влизам, това е човек на село. Влизам и свещеник вика, а, Петре, добре, че дойде. За да може да има служба. Вика, аз съм сам. Нали, като прочитай една част от Евангелието, ти ще идеш, вика там, удариш към балата един път. Като прочита втори път. И ето, двамата с него сме в едно село от 500 къщи.
И по едно време, по средата, идват нали кой? Пияни жени. Пияни жени и викат. Петре, кой е умрал, бе? Викам, не е никой умрал, бе. Какъв умрал? И ти биеш капаната на умрел. Абе, вие християни ли сте, бе? Ние сме вика православни християни. И къде сте? В кръчма. Али аз съм ви казал там, камарци, че той почина, да е. Бармана, жените долу камарци отидат в кафене и той си знае. В кафето и ципа коняк. И бабите отидат 9 часа и към 12-11 вече са пият. Готово. И си тръгват. Изпили се дажбата коняк. Той почина, той ватна, защото се спири на душата му и от дома му. Той има внук, който се удръжи главата в стената и се молихме за него. А баща му се съгласи да изгориме тия атеистични книги. Обаче не се съгласи да изгориме дискове. Тия на, как се казва, тия рок звездите. Вика, това е семейно, не знам какво. И вика ми, да ти се подобри, да почна да говори на училище. Абе, изгори ми, за да оздравя момчето. Не, това никога не е. Казвай. Не, аз слушам. А, ти става. Това ли? Има още едно. А? Има още едно. И аз се виждам. За България, като се молихме, виждам, брат Петре, едно знаме, не е българското. Вее се много така от вятър, има много вятър, бяло знаме и разни такива, като ероглиф и с черно написано. Това е за България. Ероглиф и черно? Не, това е на знамето. А, такова знаме за България, като се молихме. И аз си мисля, бе, дали па нема да се претопиме, в крайна сметка, някакви монголци, китайци, които и да не знам. След това брат Христо предложи една жена. За? Една жена брат Христо предложи. Не си спомням името, гледам. Значи маслинка и клончето. И така много маслинки, като все едно на конвер. Конвера не го виждам, но така виждам как идват към мене. Маслинки, маслинки, маслинки на клончето. Това е за тая жена. За тая жена дава плод. Ама защо бега от църква? Моли се, тя пости там, моли се, ама... Еми, да, може би такова служение, податайство. След това, за тия жени, дето са щитовидната жерда, дете, молиме, от морето, едни вълни, излизат едни машини. Машини, като, как да ти обясня, то не е като комбайн, неква така, ама много машини излизат от морето. Все едно парад на машини излизат от морето и са едни такива, като щипки, е така. Е така, точно ни щипки и излизат на брега, а отвътре, идват отвътре. И като за щитовидните жлези, дето се моля. Големи машини излизаха от морето. Еми, от света излизат. От свети, от света. Какво излиза от там? От трови. Какво става? България е 100 пъти по-лош въздух, отколкото не е 100 пъти, стотици пъти, отколкото ти на северните страни. Въздухът е мърсен, излиза от света, излиза бълър, тия коли, парчат хора. Сега за това, поред мен е да излезат малко от света, тия сестри, и да се качат на черни върх, там да поживеят малко. На това ли на черни върх е мърсен върх? На черни върх е висогана мусала. Не е трайно, не е трайно мърсен. На мусала малко да поживеят, е некъде на чист въздух. Е, в банки, в банки. А? В банки. Банки, да, банки. Там, там 7 пъти се сменя въздуха в денонощието. Много хубава въздух. По-добре молитва, да. Защита от да. Така, брат Петре, за тази Валентина ти спомена, значи не беше ясно, но някакво лепкаво същество, като абе,
не е човешко. Едно лепкаво такова и се опитва да се надигне, пада, размазва се, е нека такава история. Абе, демоме това, не, тя не мога да го разбере. Тя философства и се кара с Димчета. Има подобрение, преди тя беше труп. Не можеше да бърне. Значи, за да изложим възглавница под главата, Димчо се качваше на кревата, фаща за двете ръце, за да я дигне. Да я дигне така малко и аз ставам възглавницата. Сега си става, сяда възглавница. Сяда, обаче от краката надолу още не може да. Краката и с ковани. И не мога да се разбера, защото въртия някакъв дявол там, гледа по цял ден телевизия и гледа реклами. И това ми купете, това, това не мога. Пари даваме само тук за гледане, за жените, които... Има две християнски телевизии да гледат тях. А, се да. Прави на... Еми, няма реклами. Има малко, но... Е, няма реклами там за... Да, ми, това е, ешки, гледат тях. За билки и за такива работи. Гледат тях, ами билки. Еми, е, като се държи в билките, какво прави и към госта? Прати Лия Миланов, който се е молил за нея. Викам госта, но... Е! Помоли се, вика, тук с една обикновена молитва. Ама то не е от обикновена, моя да е казала една дума. Ако ти не го вярваш, ти каква молитва иска? Тук да ти се моли цяла нощ. Помоли се, вика, с една обикновена молитва и си отива. И накрая за Васко, виждам за Васко. Една змия дебела си отива така, отива си. В смисъл, аз и виждам, че пред мен върви така и си отива. Змията си отива. Змията си отива и точно там, където тя си заминава, нали, в един момент се затвориха две врати и влезе слънчева светлина, като светлина, стана свет. Това е, това е. Е, тя и тая змия, де това си, виждам, тя така, нали? Ти виждам, тя и виждам, това е. Аз го усещам това комунистически дух. Трябва да се откажат от него, ако искат да бъде инцелен. Не може. И когато се молеше за да ни освободи, да освободи България от духа на Антихриста, да, една гасеница, извита такава, но подобна на такава бежова, върху тъмно-зелен фон, подобна на тия бубените гасеници, купринените бубени. Да. Подобна на това. Но извита като сгърчена така. Не? Ако повече се молиме, ще я сгърче Господ и ще извърне това. Амин. Да се мажна от България. Това е така на Антихриста. Задачата е да не се слави Христос, да се прави и слави Антихриста, покърнат. И добре, да завършим и. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти за тази вечер, благодарим и ти, че беше между нас, благодарим и ти, Души Святи, за ти откровение, които ти даш за твоя народ. Слава да бъде на името ти. Молим и ти сега да ни разпушне с твоя мир. Молим да благословиш и уния, които не можаха, да дойдат на това събрание. Помогни ни да занесем Твоят мир и Твоята благодат по домовете си. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас, с домовите, с родовите, с народа ни, с църквите, и църквата на Господ Исус Христос в България и в целия свят от сега и до века. Амин.